Подкрепата на Европейския съюз за Украина, готовността на Съюза за отбрана с фокус върху индустриалния капацитет и предизвикателствата в региона на Сахел и Червено море бяха основните теми в дискусиите. По отношение на Украина, България се присъединява към консенсуса за продължаване на подкрепата на Европейския съюз за страната във всички измерения, посочи министър Тагарев. По отношение на Европейската стратегия за отбранителна индустрия, която бе във фокуса на дискусиите, министърът на отбраната изрази очаквания тя да постави политически цели и да създаде условия за засилване на цялостното сътрудничество и интеграция на Европейския съюз в сигурността и отбраната. Тодор Тагарев постави акценти върху очакваната нова европейска програма за отбранителна индустрия, като посочи необходимостта тя да бъде амбициозна, да насърчи съвместното придобиване на отбранителни продукти и съвместни проекти, както и да е осигурена с достатъчно финансови средства от бюджета на Европейския съюз.